Българският лекарски съюз настоява за удължаване на по-строгите противоепидемични мерки след 21 декември. Основната причина е, че все още няма намаление на хоспитализираните, както и на болните в интензивните отделения. За нас всякакво отхлабване на тези досега приложени мерки би било рисковано за здравната система веднага след новогодишните празници да изпаднем в още по-тежка ситуация. От съсловната организация призоваха хората да останат в домовете си по празниците и да празнуват в тесен семеен кръг, за да не се допуска повече случаи на пациенти в тежко състояние, които няма къде да бъдат приети. Ако не бяхме задържали този темп, който наблюдаваме сега в момента, не намаление, а само задържане на бройката в интензивните легла, качеството на здравеопазване неминуемо ще да падне още повече, защото ние страдаме от това, че не можем да лекуваме и другите си пациенти, и страдаме от това, че практически не можем да приемаме повече. Ако трябва цялото общество да разбере, че ние ако продължим по същия начин да нарастваме броя, да расте броя на заболели в болниците, ще стигнем до тези случки, за които чувахме пролета в Италия и в други държави, в които трябва да вземеш решение на кой да спреш апарата, за да интубираш друг. По време на срещата с ръководството на Здравната каса е било постигнато споразумение да продължат разговорите и до края на годината да бъде подписан анекса към националния рамков договор. На второ място взе се решение от 1 ноември с задна дата и професионалистите по здравни грижи. Имайте преди, че това включва всички, които се наричат такива според тяхната организация, да получат, които са на трудово правоотношение към общопрактикуващите лекари, да получат по 360 лева месечно. Мярката ще остане в сила за целия срок на извънредната обстановка. По време на срещата е било решено Българският лекарски съюз да излъчи свой представител, който да участва в работата на Националния оперативен щаб. От съсловната организация обявиха още, че настояват за максимално бързо приравняване на антигенните към PCR-тестовете.